се запознаем с мрежови топологии. Основните понятия са междинни и крайни възли, клиенти и сървъри. Работните станции са междинни възли, а сървърите са крайни. Най-често използваните сървъри са файлов сървър за печат, за електронна поща и уеб сървъри. Името показва предназначението им. Топологиите се определят от начина на свързване на устройствата в мрежата. Най-общо се делят на звезда, шина, кръг и решетка. При звезда всички устройства се свързват към едно централно. При пасивна шина всички устройства се свързват към една обща шина. При активна шина на всяко устройство се свързва с входа на следващото. При кръг устройствата се свързват в кръг. Ако всички устройства имат директна връзка помежду си, топологията се нарича решетка. Когато решетката е непълна, тя е хибридна. При LAN мрежовите топологии са подобни на LAN, но се усложняват поради големите разстояния, големия брой потребители и по-интензивния трафик. А сега да проверим какво сте разбрали.